къде? Ето го. Къде си? Ела бе, опозиция моя. Ела, после първо се пак. Тук е. Кажи, какво е положението? Почваме ли? Да. Ами на друго място ви бяхме нагласили, но... Къде? На кое място? Кажи. Ами, бите ви зад гърба ви в момента. Забити ви се обърна. Така всички останали. Защото утре мога да вземем кмета от вас. Чакайте само сега пак да... Сега всички останали са зад гърба ви. Добре, айде да се подредиме, за да сте... Ние се бяхме подредили. Да, господин Борисов. Да. Елена. Може ли? Ето там. Къде? Елате тук на това. Ето така, за да сте мирни и спокойни. Какво е положението? Тук, докъде преброиха? Господин Борисов, първият коментар. Чакайте момент, първият коментар е от... На този етап имаме около 11-12% преднина. Като в повечето райони водим, някъде още броим, но мисля, че ще имаме успехи в 6-та района. И това не е лошо. Ма при тебе? Ние в Хаско имаме около 40% преднина. Това не е добре. 70 на 30, Симеоноград 60 на 40 и от миналия път имаме 5 кмета, т.е. Хаско 7 от 7, колкото си имаме в миналия път, толкова си. И това не е лошо. Моля? Областният лидер на ГЕРБ в Стамбулийски губи изборите. Това ли е номинал? Бреда. Верно. Страшно. А в Севлиево? Не знам, вие ще кажете. А в Габрово? Смолен. А в Сливен? А в Племен? Да продължавам. Господин Борисов, а Благоевград и Варна? Подръбихте кандидата си. Във Варна още броят. Във Варна още броят. Благоевград. Там също бяха на кантар, не ги знам колко са. Но двойно повече имаме от ППДБ, гласове и общински съветници, те идват. Това е категоричен резултат. Трета политическа сила. И ако трябва да направя някакво обобщение, вече имаме нова сглобка. Това е действително партиите, които подкрепят Русия и Путин. На първо място ПП, а второ Възраждане. На миналите избори преди една седмица ГЕРБ беше навсякъде пръв. По 4, 5, 6 и повече процента. Сега се обединиха ПП и Възраждане. Заедно с БСП. Има нова коалиция, нова сглобка. И играха срещу нас. На няколко места загубихме, както казахте, но загубихме от коалиции. Ако някъде сме загубили директно, мисля, че ще е Благоевград. Моля? Хаско коалицията е с БСП и с две бизнес групировки, т.е. ППДБ. Има той във Варна е с бизнес групировки. И във Варна си е с мутрите и бизнес групировки, така че не може 5%, 6 от първия тур да се стопат, освен с платен вод на мутрите и на варненските групировки. Три буквенски, така че въобще не ми, даже не ми е интересно какво са направили. Огромни пари, но понеже в банка се познаваме хората. ПП и Възраждане, и аз бих се обърнал към Кирил и неговото лицемерие, къде ние си дадох гласа за Терзиев, накарах и изнасилих партията да гласува за него и в същото време платиха пари да ме бият в банка. ПП и Възраждане, банки играха срещу нас, а Петков иска да си говориме за сряда, четвъртък и петък, за данъчни закони, какво ли не. Лицемерие просто и затова е ниска избирателната активност, защото хората вече не понасят лицемерието. Или се прави правителство и коалиция като хората, или подобни, нали, сглобки, някакви такива шарлатански работи, аз не виждам за правилно. Има прекрасна коалиция в момента между ПП и Възраждане и ДБ. И това ще бъде лично от мен огласено. И вече съм го направил. Пред всички наши западни партньори.
Защото те опищяха орталъка как ние с Възраждане, видите ли, сме щели или с Слави Трифон да избереме шеф на БНБ банка, си го спомням като днес. Чухте ли ви да? Чухте ли го? Да, чухте го. Хубаво го чуйте пак. Защото повече лицемерие няма да има. Господин Борисов, да. Получава ли това, както говорите в момента? Да, какво? Означава ли това, както говорите в момента, че вече сглобка не може да има и сеготвам се и за парламентарни избори? Тоест, слабите край сега. Не, най-малко. Просто, действително, ако аз трябва да събирам партията, и навсякъде ето да каже ни докладват колегите как са играли с Възраждане. Ако са си играли такава с Възраждане, както в банка ги видях, няма смисъл да има такава сглобка. Те има веднага голямо мнозинство с Възраждане и ПП да си направят коалиция. Колегите от ДПС да избират дали на евроатлантическата страна ще стоят или пропутинската в момента сглобка. Еми едните защитават Лукойл, си късат ризите за Лукойл, нали, Делян Добрев, ако го пусна, сега половин час не ви мърда да стоите, да говори за Лукойл, за милиардите, които се изнесоха, и с глобката с Възраждане. Ние имаме СМС-ите, които са пращани от тях за Варна. Кажете, излизате ли от глобката, да или не? Аз с глобки даже не участвам. Имаше някакъв някакво споразумение, което се нарушава драстично от управляващото в момента мандатоносители. С една дума, пуска се до президента писмо за махане шефа на ДАНС, нещо, което с нас, да, правило, за да съм коректен, академик Денков ми се обади, след като го беше изпратил вече на президента. Той си решава и го изпраща. И ме уведомява. Добре. Асен Василев утре прави извънредно заседание, си вкарва данъчни закони, които ние не сме видяли. Нали така? Вие не отговаряте на въпроса. Ще арестувате ли? Така че, еми, в такъв вид има по-силна от нас коалиция в момента, или по-точно сглобка. Между Възраждане и ПП. От какво зависи дали ще останете в този кабинет? В сряда, като гледам резултатите от всички градове и това, което са сътворили. И все пак, избирателите, моите в София, за да има преднина в момента Терзиев, са гласували половината за него. Точно толкова, колкото води в момента. На половината за Ваня Григорова. Ами, на предишните избори всичките избиратели на ПП и ДБ гласуваха за Мая Манолова, която сега е при Ваня Григорова. Аз дори съм горд с това, че толкова хора са ме послушали и аз самия да гласувам за Терзиев. Това ни поднесоха ПП и ДБ и затова и рекордно ниска избирателна активност. Ако той бъде избран за кмет, това ще е кмета с най-ниските гласове избиран за София. Просто, ако това те го приемат, че сме победили, че имаме кметове и не отчитат, че всъщност в ляво и в центъра от нас се формира много мощен ляво-центристко, дори бих казал крайно ляв вод, аз мисля, че много бързо, дори да останем в такава сглобка, ние ще загубим като блок дори накрая. Защото ние не правим нищо за хората. Ние продължаваме да работиме с клишета, евроатлантически ценности, евроатлантическа ориентация, но ние сме 100% ориентирани, ние сме там, в Евросъюза и в НАТО. Какво има това да ни е знамето? То не може да се промени. И никой не би го променил. И тук, примерно, Възраждане, Костадинов си води изключително, бих казал, силна политика. И тя е повече към крайно десните партии в Европа. Като алтернатива на Германия, като в Франция, в Италия. Ние с ПП-тата и ДБ-тата не знаем какво правим. Другите знаят вече какво правят. И къвто и да резултата в София, защото повтарям, там където загубваме в момента, губиме от коалиции, в които БСП и ПП, примерно Шумен, играят срещу нас.
Окей, ние имаме достатъчно градове областни, малки, средни. Първа политическа сила сме. Ние нашия резултат сме си го изкарали. От тук насетне трябва да... И тук повече на Христо Иванов, Атанасов, на тях разчитам да проявят някакъв разум, да обмислят това, което им говориме, защото техните избиратели са умни хора. И това, което се случва, дори и те ги наказва. Защото ние не сме честни с тях. Нито с нашите хора, ако щете. Някаква такава пошла връзка в момента се управлява държавата. Наречена сглобка. Или се прави една коалиция с план, програма, време, място. Или това е една агония. И накрая дори да и в... Моля? Колко време може да продължи това? А не знам, то не зависи само от мен. Така както се съешават по провинцията и си правят коалиции, така може си направят на централна власт и да продължи много дълго. Безвремието е... Стигнали до ротация на министър-председателя? Моля? До ротация на министър-председателя. А тук и няма никакво значение кой ще е министър-председател, госпожо. Няма абсолютно никакво значение. Ние трябва да знаем какво правим за земеделците, какво правим за зеленчукопроизводителите, какво правим за транспорта. Може ли да няма един инфраструктурен проект в държавата? Спряха Хемус, оня. Вие тук си имате Тракия, Марица, не ви пука. Имате и стадиони ми направих. Имате си спортни зали. Другите градове нагоре на севера редко изостанала работа. Ние в този бюджет какво ще правим? Какво ще даваме? Какво ще определяме? Как ще се води? Данъчни закони ми. Те утре може да са сложили. Аз не знам. Да махнат ДДС-то намаленото на ресторантьорите. От сега знаем, че това няма да се приеме. И факта, че те, нали, някакво знаме на промяна се опитват да веят с коалиционните си възраждани и подобни, БСП-та и подобни, компартии и подобни, и навсякъде с какви ли не и подобни. Само и само да кажат, че ГЕРБ са загубили. Добре. Но въпреки всичко, тази партия, 3 години мачкана, даде пак най-добрите резултати. И аз съм благодарен на България. Това са факти. Това е истината. Техните избиратели виждат какво правят за Лукоил. 3,30 сега заредих. 3,30 при дерогация съществуваща само в България. При такива цени на Запад са по-евтини. За кого работиме? Работят. Колко пъти ви ги показахме числата? И нищо не се променя. Плашиха гаргите. Ако няма дерогация, ще се дигне бензина. Па той се дига вече трета година. Той не спада. Той само се дига. Кого ще излъжат? Моля? В 12 държави без дерогация, бензина без ДДС. Да, да, май тези микрофончета няма да отидат да го проверят там, защото не им дават. Това е истината. Защото иначе ще стане много грозно. И ще блесне и тази истина. Защото сега говориме, ние, ама някакси друго. Каква е гаранцията, че кога сега, утре, други ден има парламентарни избори, народа пак няма да избере така, както до сега избирал? Ами това е... Сигурно имате архиви във вашата телевизия. Преди 3 години, когато ни изтече мандата, аз ви предупредих българите. Следват много-много избори, дестабилизация, без ясна политическа отговорност, модели Радев, модели Петков, модели Нинова, модели, които водят все по-надолу. Народа не заслужава това. Аз, когато народа ми е давал властта да управлявам, аз съм се справил, не е лошо. Най-добре на Балканите. Това... На вашия кмет в Пловдивто му е трудно, защото няма мнозинство в Общинския съвет. Не, то ще му е много трудно, защото няма пари в държавата. Тежко наследство. Това е изключително тежко наследство в държавата. А наследството от предходния кмет? Тежко ли? Наследството от предходния кмет тежко ли е в Пловдив? Вижте, оценката на пловдивчани, за което им благодаря, е на това, което се направи. И гледам, още доправят, още доремонтират с парите, които оставихме ние на Пловдив. Още!
Така че, истински се надявам, умни хора като Христо Иванов, Атанасов, включително и Петков, да седнат и да си направят истински анализ, не емоционален. Има ли смисъл това да продължава, ако не правиме добри неща? Защото ние освен данс, едно и също. Те хората чакат какво ли не по страната, всеки град. Що дансем и щото осветили как един замминистър ходи и си снима с телефона. И затова трябва да изгорят от данс, защото този трябва да остане замминистър и да продължи да си снима. Ми не съм го карал да ходи да снима. Ако нямаше той заместник министър, нямаше и да разбере, че снимат. И колко и други работи, може би, не знаем и не разбираме. Това е само тема. Назначение. Отстъпката за горивата не е тема. Тя не е важна. Само е важно да сменим и данс. Що? Дори ако погледнете като мъдрост, не е ли по-добре да има при такава сложна сглобка неутрален шеф на данс, излъчен от президента в случая? Макар, че той не е излъчен от президента. Той е гласуван от Кирил Есен. Предлаган е от тяхно правителство. Така че всички да се страхуват, да не се подвеждат, да не притискат министри да дават за милиарди обществени поръчки на дадени фирми. Не е ли по-добре да е така? С една дума, ние имаме повод за радост, но тъгата е в това, че действително, както задаваха въпроса, народа не го заслужава. И се надявам и народа след наказанията да види и да вземе по-твърди решения, когато гласува. Защото това да, наказание за политическата класа, но когато вадиш юморуци срещу опонентите си, накрая омразата между партиите, виждате дори нещо толкова елементарно и с това ще завърша. Ние можеше партиите, които подкрепяме сглобката, да участваме в някакъв сглоб, блок и да броиме заедно резултатите. Тогава тя щеше да покаже в момента, че сме много по-добре от всички останали. Те предпочетоха да правят коалиции срещу нас. И ми да ги прехвърлят в парламента. Това е честното за избирателите. В крайна сметка не отговорихте кога ще търпите атаките от вашите неполитарни партнери. И кога можем да очакваме да поискате оставката на правителството? Вижте, ГЕРБ отдавна не е лидерска партия. ГЕРБ има вече много утвърдени хора. Дори виждате, аз мисля, че Кочето си спечели изборите, дори не и заради ГЕРБ, а заради личните си качества. И това, което е правил през годините. И половичани са го оценили. Дето се вика, партията може само се опита да му помага. И така е на много. Пак ли ви питат нещо? Ако такова, върнахте се. Хубава вечер ви желая, че и Реал Мадрид почва. Глобката, какво ви трябваше да правя по някакъв начин, какво бихте посъветвали господин Димитров за сглобката? С кого да е, тъй като имаше една прегръдка в началото на седмицата, дали хората от тази прегръдка да участват в нея? Аз вярвам и на професионализма, и на инстинкта на Пловдивската организация, и на... Нека да изчакаме крайния резултат, преди да го наречем избран за кмет, защото още броенето върви. Тук е безспорно. Резултата тук е безспорно, ако казвате. Щом казвате? Аз не смея да го кажа, при вас е безспорно. Добре. При вас безспорно ли е да не стане? 40% не виждам какво може да стане. Да не дойде сега Асен Василев да гласува и... Днес не дойде. Той по принцип няма право, но днес дори не дойде. Да приемем, че прави бюджета и има по-важна от тая работа. Хубав ден, вечер, нощ, знам ли го кой е в това светло време.